следим и второто полувреме на двубоя между съставите на Политехника и Хебър Пазарджик, които се отеглиха на почивка при резултат 29-60 за зелените, в които са екипи, които играят днес играчите на Хебър. Съди на тази среща Константин Русев и Божидар Йорданов, делегат Росен Стефанов. Очакваме първия серийски сигнал на третата част. Осми кръг, западна баскетболна група. Започват с номер 3 Станой Георгиев за Хебър. С 9 е Методи Илиев. Има няколко промени, които е направил щабът на Пазарджикли. Останалите с 24-ти номер Веселин Веселинов. С номер 8 Юлия Рабаджийски. И с 0 Георги Барзаков. За Политехника започват Йордан Георгиев с номер 12. 7 Иван Петков. 1 е Найденов. 10 Боби Петров. И 12... Тоест 12 е Георгиев. Изтече времето за атака. И последнията от стартовата петица с номер 2 Антони Стамбулийски. Младия център на Политехника. Ако продължават със същия график, със сигурност ще минат границата на 100 точки. Ето сега Методи Илиев бележи. Беше на линията, не знам дали 2 или 3 точки са отчели съдиите. Много неточна стрелба на Боби Петров тук. Страхотно изпълнение сега можеше да направи алиоп Юлия Рабаджийски. Съвсем малко не му достигна. Петков тук разконцентриран загуби владението на топката. Но Барзаков, който е най-резултатния с 15 точки заедно с Кръстев. Още 2 точки сега. Дело на Веселинов. Той е фаулиран и ще изпълни един наказателен удар. Барзаков, освен че има 15 точки, има и 8 борби. А Веселинов сега ще има възможност да направи точките си 12. Прави го. 29-65 за Политехника. С 11 точки е Боби Петров. Георгиев е с 8. Трудно бележат играчите в бяло. Нарушение в нападение сега на Йордан Георгиев е оцелено срещу Станой Георгиев. Седне да си почине малко. Играч с номер 12 в бяло. Барзаков сега за Хебър. Вижте колко далече стоят от своите съперници баскетболистите на Политехника, и което да, право на техният опонент да устрелва откъдето си поиска. Нарушение сега на Боби Петров. Второ лично. Продължава атаката на зелените към Веселинов. Не успя тук опита му за тройка. Сега пък Найденов нарушава правилата там. Нови 14 секунди за атака на Хебър. И отново Веселинов е точен. 14 точки за него. Силно започва тази трета част за Веселин Веселинов. Стамбулийски добра възможност имаше да върне един кош. Рабаджийски сега получава. Много интересен играч. Ето, виждате колко късно отива да бъде покрит играча, който стреля от домата за 3 точки. Случайно не успя Станой Георгиев, но закъсняват, може би, с
позиционирането си. Максим Лезгинов с номер 9 се появява за Политехника. Опита сега да направи заслон на Боби Петров, който стреля. Каква тройка само за отбора на Хебър. Методи Илиев. Ще втора или трета вече за него. Той нарушава сега правилата. Три минути и половина от началото на тази трета част. Сега опит на капитана Орлин Атанасов да върне три точки. Неуспешен. 29 на 70. Красноречиво. Показват цифрите в разликата в класите на двата отбора, които съответно имат и различни цели. Политехника да запази мястото си в тази група на Запад, докато Хебър на другия полюс. Битка за първото място. А сега 5 поредни успеха за тях. Очертава се и 6-ти обилетен. Арабаджийски отново ефектна забивка за него. И той вече е с 12 точки. 29 на 72. Четвърта минута. Политехника не може да се разпише. Даже дори пета вече в тази трета четвърт. Отново неточна стрелба за тях. Докато виждате колко лесно Хебър стига до позиция за стрелба. Веселинов тук обаче не успя да овладее. Смени ще има най-вече в състава на Хебър. Тъй като ви казах, че само три на разположение има Янко Янчев. На резервната скамейка Георги Кръстев се завръща с номер 14. 41 Велислав Гълъбов. С 23 Атанас Ангелов. И с 33 Любомир Нетков. Това са промените. Георги Михайлов играе за Политехника с номер 3. Много хубав пробив тук на Найден Найденов. Очакваше, че може би ще чуе сигнала за нарушение срещу него. Михайлов сега добре застана, успя да отнеме и за първи път числено предимство при атака на... Но пък какъв пропуск под коша на Найденов. Трима на един бяха играчите в бяло и не можаха, докато за сега пък Кръстев бележи 17-та точка. 29 на 74. 14 точки за Хебър срещу 0 на Политехника. Все още не могат да чупят кръка тук. Играчите в бяло. Шеста минута вече играят без отбелязан кош. Иван Петков се готви да влезе от малкото смени с положение на Янко Янчев. Няма как да е доволен той. Боби Петров сега обаче успя да вземе борбата. Георги Михайлов под коша, Лезгинов и най-после първи две точки след 6 минути игра за Политехника в тази час. 31 на 74. Да, щабът на Хебър може да си позволи да пусне всички играчи, които са на резервната скамейка. И да даде почивка на тези, които са играли по-дълго време. Смяна сега. Традиционната. Петков на мястото на Найденов. Найденов. Школата на академик Пловдив на 21 години. Орлин Атанасов сега
Ще успеят ли да реализират още един кош поне? Боби Петров е много силна втора четвърт за него, но и той се позагуби през тези 6-7 минути на третата четвъртина. Лезгинов, единствените две точки в неговия актив за сега. Орлин Атанасов срещу него доста по-високия Велислав Гълъбов, 207 см, тежкият център. Играл и за Балкан, и за Черно море. Ще продължи атаката на Политехника. Виждате как плътно се покрити отново Лезгинов бе този, който е близко да реализира. Фаул срещу него и сега ще изпълни. Ето, добра възможност за Политехника още малко да увеличи без това скромния си актив. Максим Лезгинов, руското крило на 23 години. Не успява при първия си опит. Подкрепят го неговите съотборници, така и трябва. И при втория не сполучи, остават само двете точки на Политехника. Наистина това ще бъде, може би, най-слабата резултатна част за Политехника. Много добро завъртане на Гълъбов. Сам завърши атаката тук. 76 вече за Хебър. Очертава се много тежка пета загуба за Политехника. В момента те имат 4 и само един успех. Петков. Атанасов и той не успя сега. 4 на 2-ма. Бележи Методи Илиев и е фаулиран от Максим Лезгинов. 31-78, 2 минути и 20 секунди. Бележи Методи Илиев, 79-та точка за Хебър. Осемдесета вече. Двадесет точки за тима от Пазарджик срещу само две на Политехника в тази трета част, до която остават до края и две минути. Атанасов сега опит за тройка. Близко бе до целта. Нетков овладя отскочилата топка. Йордан Георгиев се подготвя да влезе и Найденов също за двойна смяна явно за Политехника. Не успя да удържи топката обаче в... Точно така, Атанасов напуска на него място Георгиев, а Боби Петров също ще седне малко на пейката. Влиза Найденов. Но Максим Лезгинов движат се, старае се играчите в бяло. Но завършващата фаза не им се получава. Нарушение сега срещу руснакът на Нетков. И ще има възможност да поправи това, което не можа да вкара при предишния си опит от линията. Продължава обаче да не може да порази целта. И при четвъртия си опит, 4 неточни изпълнения от линията за наказателни удари. Нетков. Имат още 5 секунди до края на атаката. Кръстев, каква безпощадна тройка. 20-та точка за него. 31-83.
последна минута на тази трета четвърт. Ще успеете да стигнат до втори кош. Кръстев отново, още две точки. Поредната неточна стрелба за Политехника. Сериала за края на тази трета част, която приключва за доста странния резултат. 2 на 23. Аз поне за първи път се случва да наблюдавам двобой, в който един отбор бележи две точки за 10 минути. Но явно разликата в класите е голяма. Глътка въздух преди финалните 10. Начало на последната четвъртина между съставите на Политехника и Хебър след много неубедителното си представяне през третата част. Съм сигурен, че момчета в бели екипи от Политехника са амбицирани да завършат възможно по най-достойния начин този сблъсък, въпреки очертаваща се катастрофална загуба. 83 на 31, 52 точки преднина за Хебър. По-показателното е, че третата част завърши при резултат 23 на 2. Още две точки сега за Максим Лезгинов. 33 на 83. Започват с кош. Политехника. Опита се да го върне веднага Нетков. Освен Лезгинов с едно е Найденов. С три Георги Михайлов. 10 е Боби Петров. 2 е Стамбулийски. Няма ги опитните Орлин Атанасов и Йордан Георгиев. За Политехника, за Хебър с номер 23. Играещия треньор Атанас Ангелов. С 33 е Нетков, 41 е тежкият център Гълъбов, 9 Методи Илиев и с номер 14 топ реализатора е Георги Кръстев. Нарушение срещу Гълъбов. Най-резултатните до момента за Политехника 11 точки Боби Петров и 8 Георгиев. Петима са състава на Хебър, които са над 10 точки. Кръстев е с 22 и 5 борби. Бързаков 15 пункта и 9 борби. Веселинов с 14 точки и 5 борби. Арабаджийски има 11 точки и Методи Илиев с 10 пункта и 7 борби. При втория си опит е точен Гълъбов.
33 на 84. Със сигурност ще минат границата на 100-те точки. Играчите в зелено. Гълъбов сега нарушава правилата под коша срещу Георги Михайлов. Трето лично нарушение за тежкия център на Хебър. 26 години, 207 см, бивши играч на Балкан и Черноморе. Лежи тук Михайлов, 34 на 84 при втория си опит. 35 на 84. Със сигурност по-успешна ще бъде тази част за Политехника, след като само в първата минута и половина успяха да отбележат 4 точки. Също само една на съперника. Може и вече да има и леко отпускане в редиците на Хебър, тъй като мотивацията явно спаднала. Самостоятелен пробив на Боби Петров. Станах впечатление, че направил крачки, но нарушение срещу него, който изигра много силно втора част, но в третата и той в общия дух като че ли се позагуби на игрището. Сега има възможност да се коригира. Дванайста точка за Боби Петров. 36 на 84. 13 точки е най-резултатния за Политехника. 37 на 84. 6 на 1 са точките за Политехника в тази финална част. Илиев. Кръстев от тройката не успя. Успя да обаче пък да спечели борбата Гълъбов. Нямаше кой от неговите съотборници да овладее върната топка. Найденов от движение. Тройка. Тройка на Найден Найденов. 40 на 84. Браво на момчетата в бяло. Поне за старанието и желанието, въпреки голямата разлика в тази последна четвърт. Още две точки за Гълъбов. 40 на 86. Виждате каква смяна се готви. Четворна за Хебър. Стамбулиски тук е разсеяно. Много Найденов ще опита втора поредна тройка. Не бе далеч от истината. Сега да видим. В игра се появява. Той се връщат Барзаков, Станой Георгиев, Арабаджийски и Веселин Веселинов. Напускат Гълъбов, Ангелов, Кръстев и Методи Илиев. Кръстев, може би, ако не влезе в игра, ще се остане с 22 точки и 5 борби. Имат 7 минути на разположение да отбележат така стотната точка. Играчите в зелено. Подхлъзна се там Нетков. Успя да запази владението на топката. В крайна сметка му бе отнета. Найденов сега сам е фаулиран от Станой Георгиев. Можеше и да комбинира. Имаше още двама негови свободни съборници, но реши да играе сам. Да видим сега дали ще материализира и това, което бе тръгнал. Не успя при първия опит. Мал шанс. Завъртя се около ринга. Оранжевото кълбо и не пожела да влезе. Да видим втория му опит. Този път без проблем. 41-ва точка за Политехника. 10 точки за играчите в бяло срещу само 3 на Хебър. Наистина това явно ще бъде най-слабата част за зелените. Сега обаче Барзаков с нови 2 точки. 17 за него. 41-88. Лезгинов отново се е завърнал. Той бе единствен, който се разписа през третата част. Боби Петров с 13 точки. Опит за тройка на Георги Михайлов. И виждате как целият отбор на Балкан колко бързо се изнася в нападение. Под коша е забравен там.
Номер 33, Любомир Нетко. Две точки и за него. 41-90. Хубав пробив, не успя да завърши със стрелба, обаче добавката пък е успешна на Лезгинов. 43-90. Като гледам, целта на Политехника е да мине границата от 50 точки на Хебър, тази от 100. Да видим кой от двата тима ще успее в... тази си цел. Пропуснаха тук играчите на Хебър. Нормално е да се поотпуснат малко след така убедителна разлика. Много хитър пас на Михайлов към Стамбулийски. Найденов успя да вземе топката отново. Още 10 секунди. Тройка опитва Георги Михайлов. Избърза като че ли малко. 5 минути до края. Много хубава атака и хубав кош. Тук бележи този път Веселинов. Това са 16-та точка за него. 92 за Хебър. Тук посегна там Нетков. Още 10 секунди за атака на Политехника. Много хубав пробив на Найденов. Съвсем малко не му достигна и да го завърши както трябва. Рабаджийски сега към Барзаков. Нови две точки за Хебър. Барзаков вече с 19. 94. Според мен поне Хебър ще успее да мине границата от 100 точки, но не съм сигурен за Политехника дали ще стигне до 50. Старая се, опитват всичко възможно възпитаниците на Янко Янчев. Много коректен двобой, трябва да отбележим още един пропуск тук на Найдя Найденов. Нарушение сега на Стамбулийски срещу номер 8 в зелено. Сега и той ще напусне. На негово място Йордан Георгиев се завръща и може би да. Трите смени, които са на разположение, ще влязат в игра за финалните 4 минути. Това са Орлин Атанасов и Иван Петков. Напускат Стамбулийски и Найденов. И Лезгинов ще седне да почине малко. Да видим сега какво ще направи Юлия Рабаджийски. Пропуска. Той е с 11 пункта до момента. При втория опит също. Топката остава в владение на Хебър. Ниска концентрация вече там на играчите в зелено. Така убедени в убедителния си успех. Барзаков. Нови две точки за него. 21 вече. 96 за Хебър. Той е най-близко до дабл-дабл. 21 точки и 9 борби. Петков сега. Към Йордан Георгиев. Сам срещу целият отбор на Хебър. Бележи 45-96. Пет точки делят Политехника от 50-те. За Хебър. Точно 3 минути до финалната сирена. Сгреши обаче тук Георги Михайлов. Не се разбра точно какво искаш да направи с Аной Георгиев. Реши да изчака, след това пък избърза.
Много хубаво се измъкна тук, но пък не можа да реализира Бързаков. Боби Петров, най-резултатният в редиците на Политехника, които имат цели 14 точки в тази четвърт. Сега още едно много хубаво изпълнение. 48-96. Леона Петков. Определено това е най-резултатната част за играчите в бяло. Орлин Атанасов взе борбата. Със Стана Георгиев. Отново Петков. Боби Петров. Нямат много време на разположение. Трябва да обстрелват коша. Изтече им времето за атака. Рабаджийски тръгна самостоятелен пробив и е фаулиран там от Орлин Атанасов. Няма се още 5 отборни нарушения. Но около 2 минути до края. Хебър тотално намалиха оборотите. Само 13 точки са отбелязали в тази част срещу 17 на Политехника. Сега ще успеят ли да стигнат и 50-те? Не успя обаче. Тук добре бе блокиран чисто Боби Петров. Нетков. И той сгреши при подаването. 4-2. И тук, ето е 50-та точка за Политехника. Дело на Йордан Георгиев. 19 за играчите в бяло. 96 за Хебър. Последна минута на тази среща. Убедителен успех за Тимал Пазарджик, който ще бъде 6-ти пореден за тях. Бързаков предостави на Веселинов да завърши атаката. Той бе фаулиран от Орлин Атанасов. Можем да поздравим отбора на Политехника за това, че не паднаха духом и поне последната четвърт ще бъде спечелена от тях. За сега с 19-13. 97-ма точка за Хебър, дело на Веселинов. И 8-ма, и 18 в неговия актив. Ще имат ли възможност за още една атака играчите на Хебър? Десет секунди до края на атаката за Политехника. Отново Йордан Георгиев. Хубав, оставен под коша, сам греши. Възможност за поправка сега на Орлин Атанасов. Опит за тройка на Боби Петров. Не успяха. Успя обаче да пресече това подаване Петков. Ще имат ли възможност за още една атака? 98-50. Явно Хебър. Не, това беше всичко. Така, Хебър печели убедително 6-та си победа с 98-50 срещу състава на Политехника. Но пък момчетата в бели екипи, пък така бих казал, достойно за уважение това, което направиха последните 10 минути. Спечелиха частта с 19-15. Най-резултатни в тази среща за Политехника с 13 точки Боби Петров. За Хебър Пазарджик с 22 завършва Кръстев. 21 е Бързаков. Веселинов има 18 изобщо. Така, лесен успех за тима от Пазарджик, който с тази 6-та поредна победа вече се изравнява върха в класирането с състава на Славия. Това беше втората среща от днешният баскетболен маратон в ефира на B1B Sport TV. Предстоят още два мача. Локомотив София срещу Микс и Спорти Слъга срещу Балкан. Не ги пропускайте. Сега се разделяме тук от Арена Ботевград за кратко. Но предстоят още два мача, така че останете с програмата на B1B Sport TV.